студен. Се питам аз, де си в тоя ден? Чуй, щом пролета свит откри света. Ела при мен. Повей, повей, скитни го ветре, ти знаеш де е той, ти знаеш де е той, моя зор предай. Повей, повей, буйни мой ветре, и любовта край нас, и любовта край нас, нека засияй, простри топла край, и бъди, върви в пролета и ни води. Повей, повей, скитни го ветре, и всяка болка в нас, и всяка болка в нас, с обич разпилай. Повей, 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 ветре, Християна, ти не повя, ти ни отвя! За първи път в своята кариера Християна от Кипър изпълнява песен на Паша Христова. Ако ви е харесала тази смелост и това изпълнение, гласувайте на 17 731. Паша Христова е много скъпа за българите и даже много наши певци не се осмеляват да пеят нейните песни. Как се справи кипърското момиче, което вече е наполовин българка? Маги? Аз нямам какво да кажа. Аз мисля, че всичко се видя, чу на тая сцена. Вярно е, че тя има уникален глас. Вярно е, че вложи цялата си емоция в тая песен. Вярно е също така, че тя е чужденка. За мен това беше най-големия проблем. Дали тя ще може да предаде тая емоция с тези думи, които са на български. Аз мисля, че се справи повече от брилянтно. Публиката, чухте какво се случи с публиката в залата. Няма да я хваля повече. Тя е златна. Благодаря. Много ми се иска да задам един въпрос и на Християна. Колеги, имаме ли време? Не, нямаме време, за съжаление. Окей, гласувайте за Християна на 17 731. Благодарим ти.